Сега ще покажа неща от Джумбо. Първо ще започнем с тези подвърси, които много ми харесват. Те са супер качествени, но така за първи път си ги купувам, но мисля си, че са супер качествени, така като ги гледам. Не са като не найлоновите. Първо са сини, след това са червени. Да ги подредя малко. А след това са тъмносвите. Са ето толкова направи. След това е подложка за лягане, така за балет, тъй като ни трябва за упражнения на земя. Няма да я разгълвам, там има хора, така че моля ви, не ме хейтвайте за това. Сега кичури, ето може да се видите, че са от Джумбо и са супер яки. Аз ми си сложила този розов и сестра ми си е сложила розов и лилав. Те са по два цвята, имам предвид по два вида цвята. Нали, има едно синьо и още едно синьо. Така по две от всеки цвят. След това са ето тези етикети. Аз ревах, че тати ми върна тези, които аз си избрах. Които бях с картинка, което е супер дразнещо, но няма значение, аз ще си взема от това вече, аз сега съм в Рус. Ето ги. Уверете се, че Джумбо. И така. След това следват две подложки за хранене. Първата е на сестра ми, тя се избра на смъртното кралство. Не знам, защо стана такъв брат, моята е малко за малки деца, нейната за по-големи, ама няма значение. Тя си избра на Фроузен, аз си избрах на Джумбо. И така. След това следват повечето от тях са принадлежници за училище, но първо ще покажа подаръка, ето такава турбичка за ехме от Джумбо. Едно момиченце има рожден ден, то се казва Ана Мария, става на 3 години. Тази топка й подарихме. Ще й подарим, ние ще сме я подарили. И тази кукла, Елза. Аз сме поканили на рожден ден. Това стои още си тикета. Можете да видите, че е от Джумбо. И тази картичка, която отново е от Джумбо, на сладкищата. И това е подаръкът ти в общи линии. А сега следват други принадлежности за училище. Първо е това тетерче и така. Трябваше да дам на сестра ми кичурите. Те всички го рекламират в интернет. Всички си купуват такива, всички момиченца, които го рекламират, които си купуват на мен. Не искам само да бъда като тях и да не изоставам от моята. Просто самото тефтерче като картинка. Още когато го видях в интернет, супер много ми хареса и казах, като отида на Джумбо за училищните си придобивки, ще си взема такова. Не съм си го казала, защото... не си го казах, ама сега в Джумбо си го взех. След това следва едно силиконово портмоненце, розово, което е и така. След това кейс за телефон, iPhone 4S. Той е на Hello Kitty. Аз ще имам 4S. И така. Само защото моят телефон е леко повреден и ще ми взема 6S. Сега идва. Сестра ми взе кейса за телефони, портмонето. Тя сигурно сега ще дойде 100 пъти, ама няма какво да правя. След това са ето тези папки на Замръзналото кралство, които са седни и същи изглеждат така. За всеки учебен предмет по една папка, нали, на така, си слагам всеки учебен предмет отделно, за да не е като миналата и по-миналата година да става такова в раницата ми. Ето тук пише Джумбо отново, пише и с цветен надпис Джумбо. Тези етикети, които ви показах, също така ще напишем и папките, за да знаем кой предмет. Така.
сега дойде съществената част, именно тетрадките, които бях подвързала, но се сетих, че трябва да снимам клип. И затова ги махнах тези подвързи. Има 3 тетрадки, на които подвързите ни им стават просто. Не знам защо. Но... това са 3 тетрадки. Те са по-големи от обикновените, които си купих, но просто тези много ми харесва. Ето такива са широки редове. На мен вече са ми нужни само с широки. Много са хубави. 3 броя такива са. След това една такава, която мама ми я взела. Много са широки редове. След това ми е взела 2 ето такива. Нали пак са широки редове. И 2 ето такива. Но все още не съм решила коя тук ще бъде. Обикновено, със сигурност тази ще е по човека, че обществото, което е подобно на история, все пак е с българско знаме. И така. И извинете, майка ми влезе и там една моя баба я извика. Така, следват ни много яки тетрадки, ето тези. Много са хубави и така. След това са последните, които са най-хубави. Извинете, майка ми влезе. Тези тук дойде ред за най-хубавите. Тези са си направо с подвързи. Нямат нужда. Тази розовата, пък и тук нямат нужда и от етикети. Той е залепен за Бога, пък и тук има джобче, където може да се сложи. Ето така изглежда първата, втората, третата. След това тези са леко по-различни. Тези са ето така и ето така. Вижте тези как са, а тези как са. И едната. Ще си ги използвам с радост. Това беше клипчето. Ако ви е харесало, дайте пънзък нагоре. Последното нещо. Същата такава топка, която съм си купила. Сони, топчо. Пинк, павър пинк. Уп. И така. Ако клипът ви е харесал, дайте пънзък нагоре, абонирайте се и